регистрирате, като си щракнете на името и след като си щракнете на името, си тръпвате мишката настрани, за да могат останалите деца да си виждат своите имена. След това си регистрирате курсовичката картинките, правите го бързо и пак си тръпвате настрани, за да могат останалите, които не са избрани, да си ги видят. Правим го на групи по редици, знаете. Това е електронен тест за новите деца, казвам. Зададен въпрос с 3 верни отговора. Всеки от вас посочва отговора, който смята, че е правилен. И след това компютърът отчита спечеливите от вас точки. След това ви показвам кой колко точки е спечелил. Борислава, не виждам пред моето име квадратче. Боже, неговото не ще да се стопи имената. Ако пред името ви се е появило цветно квадратче, значи сте се регистрирали. Хайде средната редица. Чакаме дъвката да